Това е тя. Най-удивителната река – Дунав. Реката, която протича през 10 държави, обединявайки страни, в които живеят над 100 милиона души, почти 1/4 от европейското население. И ако в миналото реката ги е разделяла, днес те виждат в общите граници общи решения. Днес реката има силата да събира хората, да създава приятелства. Именно в регионалното сътрудничество е закодирано решението за отключване на огромния потенциал, който имат страните от Дунавското пространство. Това би променило коренно визията за провинциална периферия на региона с визия за трансгранично значение и потенциал за интегрирано сътрудничество и растеж. Използването на геостратегическите предимства на Дунавския регион може да стане чрез реализацията на редица проекти и инициативи. Проектът Мрежа за насърчаване на трансгранични бизнес услуги поставя първите успешни стъпки в тази посока. Територията на взаимодействие включва 2 български области и 2 румънски окръга – Еврорегион Враца и Плевен от българска страна и съответно румънските окръзи Олт и Долж. Като естествена граница на еврорегиона е река Дунав, реката, която днес е символ не на разделението, а на общото начало. Приемаме го като голямо предизвикателство от гледна точка на това, че е първият ни проект в областта на трансграничното сътрудничество, който изпълнява общината като водеща организация. В същото време в него виждаме една голяма възможност. Той ще озонира въздуха на малкия и средния бизнес в нашия регион. Ще създаде нови хоризонти за развитие и растеж на местната икономика. Област Враца е разположена в северозападната част на Република България. Административните 10 общини с обща площ 3620 квадратни километра. Населението на област Враца е 181 574 души. На територията на област Враца живеят 22% от населението на северозападен район за планиране. За жалост, икономиката на област Враца претърпява сериозни негативни последствия от световната и финансова криза, които се изразяват в фалити на фирми и загуби на работни места. Силно ограничена е инвестиционната дейност на действащите предприятия, което поставя под съмнение конкурентоспособността на фирмите. Не бива да се подминава факта, че именно тук се намира най-голямата централа за производство на електроенергия – атомната електроцентрала Козлодуй ЕАД. Характерно за района е преобладаващия дял на преработващата промишленост. Съществува и развита мрежа от модерни търговски обекти. Тук именно бе организиран първият от поредицата форуми за бизнес възможности. Един успешен модел за установяване на бизнес връзките и отношенията между Румъния и България в целевата територия. Основни дейности по проекта са разписани по извършването на 2 много мащабни, сериозни маркетингови проучвания. Едното се нарича Бизнес обсерватория. В него ще попадне на доста изчерпателна база данни, ще се събере за малки и средния бизнес от двете страни на трансграничния регион, именно еврорегион Враца, Плевен, Олт и Долж. Като към него ще бъдат проведени анкетни проучвания след представителите на бизнеса, които да дадат насоки за по-нататъчно развитие на цялата тази инициатива. Паралелно другото проучване пък ще бъде за възможностите, които предлага пазара на труда в трансграничния регион. По-съществените други дейности, това е, че ще се създаде уебсайт на проекта, който ще бъде постоянно действащ, който ще се пълни с информация от всичките партньори по проекта и ще продължи да функционира и след неговото завършване, на който ще има актуални данни за
икономическата, демографската, социалната ситуация в целевите региони, а освен това ще има постоянни контакти на фирми и представители на малкия и средния бизнес от целевите региони, които по този начин ще могат да улеснят комуникацията си и осъществяването на съвместни бизнес начинания. Планира се също така да има интерактивна база данни, както и промоционално видео, което ще се създаде за представяне на предимствата на трансграничния регион и създаването на един позитивен имидж на региона. И ние се надяваме и на активното партньорство на колегите от другите общини в двата региона и така и на съответните местни власти, които да проявят афинитет към тази инициатива и да го подкрепим това съвместно начинание, което ще бъде от полза на всички. Като една чудесна възможност за трансгранично коопериране и сътрудничество с цел по-успешната интеграция на стопанските субекти от двете страни на границата и излизането на тези нови бизнес единици на общи пазари, определиха дейностите по проекта представителите на Търговско-промишлена палата Враца. Проектът е наистина едно предизвикателство за всички участващи в него, било то като партньори, било като бенефициенти или участващи в делегациите на бизнес мисиите, защото дава нови възможности за сътрудничество. При планирането и разписването на тази проектна идея, в която ние участвахме, заложихме коопериране и сътрудничество на тези два региона, като добре развити индустриални и с добра бизнес среда региони, за да можем да подпомогнем нашите фирми да установят партньорство. Ние сме и двете страни са членки на Европейския съюз. Законодателството е хармонизирано с европейското, т.е. е еднакво и от двете страни на границата. Имаме свободно движение на хора и стоки и услуги, т.е. нямаме етнически контрол, нямаме квоти, нямаме различни санитарни изисквания, каквито и строги сертифициращи органи, които да спират обмена на стоки. В района е съсредоточено така, почти всичко за строителството се произвежда в района. За мазане, за шпакловки, тук е единственият завод за производство на естествен гипс и от него се произвеждат около 40 продукта с една изключителна хубава линия за печене на гипс. И там партньори на това предприятие са Рьофикс, Баумит, Хенкел, все фирми, които вие сте ги слушали, Кнауф, Лафарш, Франция. В района бих казал, че най-добре е развито зърнопроизводство. Тук бих казал, че може би това е единственото нещо, което ние сме по-добре от вас. Казвам го с чисто чувство, че ние се готвихме да купим около 30 000 декара в Румъния. Но условията за работа там са не такива, каквито са в България. Ние вече имаме много голяма концентрация. Говоря само за зърнопроизводство. Единствено зърнопроизводство не говоря. Имаме фирми, които обработват доста много. Включително една наша фирма, която и аз имам отношение, обработваме 150 000 декара. Но пак казвам, това е единствено в зърнопроизводството, за разлика от преработващата промишленост, за разлика от зеленчукопроизводството, от животновъдството. Тоест нямаме бариери, търговски и икономически бариери, единствено остава да намерим верните партньори, да бъдем коректни, лоялни и да разширяваме това сътрудничество. Не виждам бариери. Имаме мост
Имаме ферибот. Дай Боже да имаме още един мост при Оряхово, Бекет, така че всичко е в полза на развитие на това сътрудничество. Област Плевен е разположена в централната част на Северна България и в източната част на северозападния район, а общата й площ обхваща 4653 квадратни километра или 3,9% от територията на страната. Съгласно данни на Националния статистически институт България за 2011 година, брутният вътрешен продукт по текущи цени на област Плевен е 797 милиона евро. Областта осигурява 29% от брутния вътрешен продукт за целия северозападен регион. Промишлеността на област Плевен постепенно губи от водещите си позиции като основен сектор на областната икономика. Аналогична тенденция се наблюдава и при заетите лица в промишлените дейности. Водещи отрасли в промишлеността са производство на храни и напитки и тютюневи изделия, производство на текстил и изделия от текстил, производство на облекла и други. Основната идея на програмата за трансгранично сътрудничество е подобряване на граничното сътрудничество между българските и румънските общини по поречието на река Дунав. С други думи, ако до този момент река Дунав се е явявала нещо, което е разделяла гранично България и Румъния, всъщност идеята е от този момент реката да бъде едно свързващо звено в развитието на икономиките на двете страни и от тази гледна точка област Плевен още от 2006 година поддържа добри взаимоотношения с румънските партньори по линия на програмата за трансгранично сътрудничество в няколко области, основно рехабилитация на пътна и речна инфраструктура, проучване на иновативни технологии, съвместни действия по отношение опазване на околната среда, управление на риска, което като цяло води след себе си един икономически просперитет за районите от двете страни на реката. Хубавото е, че чрез тези проекти се дава възможност за надграждане на постигнатото до този момент, проучване и реализация на нови икономически пазари съвместно между български и румънски фирми и предприятия. Също така си мисля, че заслужава внимание два положителни аспекта от целия процес на сътрудничество. Един е свързан с доверието, което се изгради между българските и румънските партньори в процеса на разработка на проектите. Не е за подценяване и факта, че всъщност по този начин се дава една добра база за работа по Дунавската стратегия, нещо, което всъщност е изключително важно за подобряване на взаимоотношенията между държавите по поречието на река Дунав. Окръг Долж е седмия по големина окръг на Румъния и е разположен върху площ от 7414 квадратни километра, съответно 3,1% от територията на страната. Намира се в югозападната част на Румъния. Голямата територия определя седми ранг на Долж в административно-териториалното деление на Румъния. Населението на окръг Долж към края на 2012 година, според официалните статистически данни на Румъния, е 696,774 жители. Те съставляват 31,4% от общото население в югозападен регион Олтения. Pentru că așa este normal și firesc că suntem două țări vecine cu o relație îndelungată de prietenie. Дълга връзка в приятелството даже. Din punctul meu de vedere,
Nu a fost niciodată și nici nu o să fie. Dunava ne je bila nekakva barijera. Din câte știu personal, kak аз знам лично, deja s-au făcut câțiva pași foarte importanți între legăturile dintre cele două state. Stъпки за връзка между двете държави. Eu mi-aș dori ca în continuare să reușim să accesăm mai multe fonduri europene, pentru că viitorul nostru ca și comunități, și Bechet, și Biela Slatina, Orehovo, va depinde foarte mult. Va depinde foarte mult de accesarea acestor fonduri europene. Всичко е свързано с достъпа на европейските фондове. Și să lucrăm în echipă. Трябва да работиме в един екип pentru realizarea acestor proiecte și mai mult proiectите и повече, ceea ce ne vom propune pe viitor, pentru că trebuie să facem împreună o strategie comună. Трябва да го работиме заедно, да имаме една обща стратегия. Окръг Олт заема площ от 5498 квадратни километра. През окръжната територия протича река Алва, на която е наречен окръга. Олт представлява един от окръзите, намиращи се в близост до река Дунав. В историко-географско положение окръг Олт е част от старите провинции Олтения и Монтения. На запад територията на окръга се простира до окръг Долш. Северна граница на Олт е окръг Вълча, а на изток граничи с Теле Орман и Арджеш. Столица на окръга е град Слатина. Окръгът осигурява приблизително 19% от брутния вътрешен продукт за целия югозападен регион. Характерно за региона е високия процент заетост, който му отрежда първо място по този показател. Промишлеността е основният стопански сектор за окръг Олт. Според Стопанската камара на окръга, заетите в промишлеността са 20,9% от населението на Олт. Тук се развиват разнородни индустриални дейности, но основната тежест се полага на металургията, производството на алуминий и преработката му. След преструктуриране на икономиката се образуват две нови за окръга ниши, представени от производството на дрехи и хранително-вкусови изделия. Всичко това научиха на място представителите на българската делегация по време на трансграничната си мисия в град Слатина. Evident, ne așteptăm ca ele să se очакваме да finalizeze prin contracte economice între parteneri din cele două țări. Да се довършат чрез икономически контакти между партньорите по проекта. În primul rând trebuie să ne ajutăm noi. Първо ние трябва да спомагаме един на друг. E nevoie de foarte multă seriozitate. E нужна на сериозитет în ceea ce înseamnă implementarea acestui proiect. Отговорност да изпълняваме този проект. Și cred că întotdeauna като винаги смятам camerele de comerț че Търговско-промишлена палата trebuie să fie o mână întinsă, трябва да е една издадена ръка за помощ pentru oamenii de afaceri, за business от care vor să-și dezvolte afacerea, за бизнес средства, които опитва да се развива. Iar pe undeva economiile din cele două zone до някъде economica на двете региони sunt complementare. Да се компенсира. Există un potențial imens în zona industrială, în primul rând. Огромен потенциал в промишлеността. În zona pe care o reprezint, în județul Olt. Производство на регион Олт.
în special în metalurgie. В производство на железата. Și industrie în general. И по принцип în timp ce cel puțin eu am sesizat lucrul acesta. Аз забелязвах, Bulgaria poate să ofere че България мога да предлага în special materiale de construcții. Строителни материали. Iar Vrața este o zonă renumită pentru asta. Vrața e подобна зона това. Personal am auzit de piatra de Vrața. Lично съм чул за врачанския варовик. Ca material de construcții. Като строителен материал. Înainte să ajungă în Vrața. Преди да пристигам в Враца. E o zonă renumită pentru asta. Има добър име за врачанския варовик. De asemenea, agricultura. Земеделството. Este un potențial de afaceri foarte important în zonă. Най-важният бизнес потенциал. De altfel, eu personal consider că Аз лично смятам, че dacă în județul Olt există două mari bazine legumicole, ако в област Олт има две големи центри за зеленчукови центри, trebuie să le mulțumim bulgarilor pentru asta. За това трябва ние да благодарим за българите. Pentru că ei ne-au învățat să producem legume. От българите сме научили да произведеме зеленчуци. Și am și argumente pentru asta. И това мога да го доказвам. În jurul Смятам, че някъде в историята Bulgarii au trecut Dunărea. Bulgarите са минали Дунава și au pus bazele acestei agriculturi bazate pe producția de legume. Основата на производство на зеленчуците. Bulgarii sunt nemții Balcanilor. По принцип са немците, са германците на Балканите. Nu este un compliment, este o realitate. Не е комплимент, това е реалността. Corectitudinea. Corectността. Modul de a colabora. Начина на партньорството. M-au determinat să fac această afirmație. Mi даде възможността да доказвам това. Vorbesc cel puțin de instituțiile cu care am intrat în contact în cadrul acestor proiecte. Говоря за това по принцип на институциите, на които се работи в рамките на проекта. Радвам се, че в процес на изпълнение на проекта тези наши очаквания се оправдават и че вече имаме първите резултати на установено партньорство, на подписани договори между фирми. Радвам се, че фирми от региона, които участваха в делегациите, успяха от първата среща да намерят своите естествени бизнес партньори, което обикновено не се случва така от първа среща да се постигне такъв успех. Разбира се, тази проектна идея, която ще завърши съвсем наскоро, няма да завърши като начин на работа, като сътрудничество. Ние залагаме на това партньорство. Двете палати, нашата от Враца и палатата на град Слатина от област Олт, на община Бяла Слатина с община Бекет и не само с община Бекет, продължаване на сътрудничеството, именно за да надградим вече установени приятелства, партньорства и взаимоотношения. Здравейте, казвам се Ивайло Симеонов, собственик съм на каменоделска фирма ЕТА Столун Ивайло Симеонов, която се занимава с обработка на гранит, мрамор и варовик. Варовик, понеже варовика тук се вади от нашия край Враца, по-известен в Румъния като камък Враца. Завършил съм в техникум по каменообработване село Конино 4 години и щастлив съм, че работя по професията си. Имам 10 човека, с които работя. Цеха произвежда различни видове каменни изделия, като стъпала, балустри, облицовки, подпрозорчни камъни, чешми, скулптурни работи, камини. Наскоро ходих в Румъния
по един проект. Впечатленията са ми много добри от румънската страна. Имах среща с няколко фирми, които искат да предлагат специално врачанския камък. Той е много топъл за строителството, за вътрешно и външно облицоване или детайли. Даже взех едни размери на първо време за една къща, който човека иска да външно цялата къща да бъде с камък. Цокли, стъпала, настилки. Според мен има бъдеще. Лично моето участие беше да установя контакти с румънски производители на суровини и съответно търговци, бизнесмени, за да можем да направим някакъв обмен. Т.е. като потенциални възможности да изнасяме наша продукция за Румъния и съответно да си купуваме, ако не устройват цените, суровини и материали от Румъния, тъй като разстоянието е много малко. И се оказа, че действително в Румъния са съвсем близо до нас, до границата, има основни производители на зеленчуци. Така че работим по този въпрос и благодарение точно на този форум и на това посещение в Румъния успяхме да направим контакти с румънски бизнесмени. Действително Румъния съм я посещал преди 30 години. Разликата е огромна. Румънците са успяли действително да си запазят икономиката и да тръгнат напред много добре, в положителна посока. И за това трябва поне да имаме контакти с тях, защото ние освен зеленчукови консерви имаме и ферма за хумус, за биотор от червени калифорнийски черви. И произвеждаме много хубав, добър, евтин и качествен хумус за наторяване, биологично чист продукт. И се оказва точно така, като си говорихме с хората от кметството в Бекет, се оказва, че точно до тях в Бекет хората имали 6000 хектара, значи от порядъка колко са 60 000 декара, бостани дини гледали специално за Германия. Германците им поставили рестрикции такива, с това да не се тури с това. И като чуха за нашия тор и казват, ето с какво ще турим. И в един момент се оказва, че освен, че ние можем да си купуваме зеленчуци ефтини от Румъния, можем и да изнасяме нашия тор за Румъния. Аз се порових малко в историята и се оказва, че тази слатина, точно на южно слатина по тази област, са се заселили от тези наши едно време и селници градинарите, които са тръгнали в Унгария, са отишли там до Германия, до Словакия, до Чехия. Една част от тях са останали. И даже ако погледнете по картата, аз Чичо Google го питах, Google Maps, се казва няколко села, ами те имената им звучат на български. Да. Има хора, които говорят български в тези села. И това е добре, защото ние пак ще взимаме зеленчуци, произведени по българска традиция, по българска технология. Но пък са близо. Кажете ми откъде да купим тук наоколо, примерно чушки. Защото за една нормална кампания на Вега Стари трябват от порядъка от 900 до 1200 тона чушки. Действително полезно беше това посещение и ако за бъдеще се работи в тази област, добре е да се познаваме комшиите тук, съседи. Дали трансграничните срещи на бизнеса от двете страни на реката ще имат своето градивно продължение, това времето ще покаже. Декларираната готовност на предприемачите от региона и трансграничната зона за сътрудничество днес с една стабилна основа за надграждане на постигнатото и превръщането на еврорегион Враца, Плевен, Олд, Долж в атрактивна зона за привличане на инвестиции с лице,
към перспективите за разширяване на пазара на труда, формирането на заетост и укрепване на бизнес контактите от двете страни на границата.